Ако пиеш Кока-кола, по-добре спри, преди да е станало твърде късно. При редовната употреба на Кока-кола, която е съставена изцяло от вредни синтетични вещества, предизвиква развитието на различни заболявания и нарушава жизнените процеси на организма. Какво може да очакваме при продължителна употреба на тази напитка? Затлъстяване, подуване в краката, левкемия, гастрит, язва, кариеси, разрушаване на нервната система, депресии, също така камъни в бъбреците, дори може да доведе до най-пагубното, до ракови състояния. Поради високото съдържание на кофеин в колата може да доведе до сърдечно-съдови заболявания. Също така има неблагоприятно влияние върху съсирването на кръвта. Какво се случва, когато започнем да пием кола? Още при първите 10 минути такова огромно количество захар навлиза в нашия организъм, но ние не го усещаме, защото има фосфорна киселина, което убива сладкия вкус на колата. А какво се случва след 45-та минута? Допаминът, хормонът на щастието, започва да се произвежда във вашия мозък. И колкото повече кола пиете, толкова повече се произвежда. Хероинът има същото действие. Затова продължителната употреба на кола води до пристрастяване. Има ли смисъл да ви изреждам и още колко вреди нанася колата на нашето здраве? Очаквай следващото ми видео, за да разбереш с какво можеш да замениш колата.